Няколко факта за Пловдив. Тук е открит най-старият златен предмет в света. Пловдив не е само стар. Спомнете, той е луксозен. Античният театър, най-добре запазения в целия свят. И да, още правим концерти там, защото пловдивският дух, той не умира. Капана е най-старият арт квартал в България. Преди е бил занаятчийският център. Сега всеки се губи в него, за да може да намери себе си. Ако не си усетил Айляка тук, значи не си живял, повярвай. Софиянци, не се сърдете, но Пловдив е сърцето на България. А кое е твоето любимо място в Пловдив? Напишете в коментарите, за да го посетим. Също така, не забравяйте да ме последвате за много по-интересни видеа. Хайде, айляци, до скоро!